10 години БНР Бургас. 10 години близо до вас. Здравейте, казвам се Нина Рангелова и работя в БНР Бургас. Най-често може да ме чуете в новинарските емисии, а когато не представям новините, разказвам за различни събития от Бургас и региона. Работата и на новинаря, и на репортера е интересна и динамична, а събитията проследяваме в развитие. На вас пожелавам, бъдете здрави и се усмихвайте и нека бъдем на една честота.